Кажете нещо, да. Я една снимка. Това е клипче. На здраве! Дай звука записва. Извинявай, нищо. Не може да си изкорча. Трудно е. Ти Аз не сванах. Шуменско плаща ли ви за тази реклама? А дали мога да ви хвана двамата във водата? така се случват децата да плуват. Дай! Да се научим. Няма да те душна. Ето тук на едната ръчичка можеш ли да застанеш? Да. А на другата юбка? Да. Дай ми биричко ти. Ама хвани ли ти това да... Дай юбка. Абе, бирата ти жива.